Здравейте, потребители на YouTube! Днеска ще ви покажа как да си смените скина на Minecraft и откъде да си го смените. Влизате в интернет, първата ви стъпка, и си избирате някой от скина. Значи първо отивате в първата страница. Има 38 421 страници сам с скин. Нали да й харесва. Така е. Ето тук. Те има много скинове. И сега отиваме на този скин, дето аз съм си харесал. И аз съм си го сложил. Нали? Чете само да го намеря. Аре, де беше това. Тъй как да е сено сте си намерили. Ето и този скин. Чайте, аз направо ще го потърся. Ето го. Но аз сега няма, нали, да си го сменям. Той не е този си, но нещо подобно на това. Само че на снимката е гол. А нали тук не е в скина. Тъй, как да си го направите? Влизате ето тук в Майнкрафта и натискате ето и тук. Но аз няма да натисна, нали? Като го натиснете на OSR, нали, там дето си пишете името, което вие ще изберете, пишете името на скина. Ето, например, ето това. Дани01 Адам. След като го напишете, натискате, нали, play и после той ви е запаметен вече скина. И после пак пишете play. Пак натискате play. И вижте, тук не работи, нали, скина в самостоятелната игра, а само в групова. И сега ще ви покажа. Ето. Аз съм се регистрирал вече. Всичко съм го направил. И ето тук ще ви снимам по-нататък, нали, обаче това е само демонстрация на скин. И ето, вижте сега скина ми. Чайте само да се махна тези неща. Макне тя е. Ето го. И това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, моля ви се, абонирайте се, харесайте клипа и ще се видим и ще ме чуете в следващия клип. Чао за сега!